Криолиполизата е неинвазивен метод чрез охлаждане за извеждане на подкожните мазнини, без да се уврежда кожата, мускулите и други тъкани. Постига красиво изваяна фигура без натоварване във фитнеса. Масните клетки се разграждат в продължение на няколко месеца по естествен начин, като се забелязва постепенно намаляване дебелината на слоя мазнина на третираното място, което води до козметично намаляване на масните натрупвания. В сезона да отслабнем за морето, официално открит Спадометра. Днес нашите зрители ще видят една интересна, иновативна и различна технология за извайване на тялото – криолиполиза, алтернативата на липосукция, неинвазивна терапия. Проблемната зона върху нашия модел е само върху отворени паласки, затова днес ще третираме само тази зона. Криолиполизата се работи върху зони, тъй като разграждането на масната клетка, развиването на целулита на минус 8 градуса е подходяща само за няколко зони. Корени паласки, вътрешна част, бричове, външна част. Тази терапия се избягва да се работи върху цялото тяло. Защо? Защото е нужно време за усвояване, да раздвижи метаболизма и да накараме тялото да изхвърли всичко в организма. Поставяме контактен гел. И върху контактния гел поставяме TNT кърпата, материята, която ни е нужна като филтър, върху която ще работим. Стартираме с машината. Методът кавитация използва контролирана високочестотна вълна, генерираща мехурчета. Мехурчетата се пукват поради промени в налягането. Масните клетки между третираните зони се разрушават. Кавитацията прави масните тъкани меки, отделя ги от другата тъкан, като образувалата се течност се изхвърля от организма. Намаляването на теглото с помощта на кавитация е един от силните и бързи медицински методи за премахване на масните депа без хирургическа интервенция. В случая ще работим проблемната зона с брича и съответно активираме главата. Времетраенето ни е 20 минути и съответно нивото на отпускане и на стягане при работата. Работиме с вакуум, така наречената вендуза. Това е най-старият метод за борба с целулите. Имаме два ролера, които поддигат кожната гънка и съответно радиочестотата, която имаме за цел да стимулираме синтеза на колагени и еластин. Спадометър разполага с няколко апарата за кавитация. Сега ще видим кавитацията с вакуум. Кавитацията има за цел да втечни липоцит. Липоцита е масната клетка, която се намира в хиподермата. Хиподермата е третия слой на кожата, който е отговорен ние как ще изглеждаме на плаж. А всички наши зрители искат да изглеждат перфектно. Втечнявайки липоцита, имаме за цел по-бързо да разградим и да изхвърлим токсините от организма. След като нашите зрители видяха кавитацията с вакуум, сега ще демонстрираме и кавитацията и чистата кавитация. Системата на липомасажа с V8 работи с вакуум, който повдига кожата, снабдена с два валяка, които подлагат тъканите на енергична гимнастика. Разбива се натрупаната излишна масна тъкан, подобряват се кръвната циркулация и метаболизма, заличават се белези по кожата и се унищожава целулита.
Използвайки уникална разработка, включваща инфрачервено излъчване и биполярна радиовълнова енергия, се постига и увеличаване на производството на колаген. По този начин кожата става по-еластична и придобива видимо по-здрав вид, без стрии. Това е апаратът, към който се посяга последно. Защо? Защото стимулирайки синтеза на колаген и еластин в кожата, стягаме и резултатите са моментални. Тоест, една клетка може да загуби няколко сантиметра сега и веднага. Но, защо е последна манипулация? Има процес, в който се разгражда масната клетка, развива целулита, бориме се за едно моделирано тяло. И това е стъпката, която е финална. Можем да си позволим да направим тази манипулация в началото, само при клиенти, които са отслабнали драстично и имат много кожа за свиване. Вместо да прибягват до хирургическата намеса, ние им представяме радиочастотния лифтинг. Стимулираме синтеза на колаген и еластин и оттам с кожата се свива.